аз съм Шарухекси, както виждате, днес играме Just Cause 3 и продължаваме с приключенията с Рико. Та сега трябва да отида ето до там, 900 метра, мисля, че ще бъде лесничко. О, боже! Просто прекрасно! О! Абе! What the fuck? Това защо не ще да се отвори като хората, бе? Момент. Ще намеря друг начин. Ето така. Добре, най-накрая. Дано само се приземя безопасно. Пърсна без иначе ми беше една секунда. Вау. Това е толкова готино. Добре, 300 метра, мале. Нещо ми спира скоростта. Фак. Фак ще се разбия. Добре, стига толкова. 22 секунди издържахме. Прекрасно, ама... Сега може би ще кацаме в морето и ще трябва да поплуваме мъничко. Да. Еми, не го прецених. Така, отиваме до татъка. За първ път мога и под вода. Да, и е брутално. Прекрасно е. Така. Вече сме на плажа. О, май га! Уата, бутна всичко. Какъв къч само и набих, мале. Добре. Това беше жестоко. Горката жена. Така. Мисията започва обаче. Ето от тук мисля. Така. Момент. Така, да. Ето тук започва мисията. Така, започваме. Да видим сега каква ще бъде тя. Rico, you made it! Еми. I'm here. What did you want to show me? It's right in front of you, Rico. One of Mario's finest garages. All I see is a blue building on a dock. I'll show you. Here, head to these coordinates. Така. Какво ли има в този гараж? Значи мога ли да влезна? Или трябва да отида до... Трябва да отида до татка. Където... Охо! Той място си е доста далеч. Ама знаете, аз така ще си отида. Rico. Are your garages always on docks? Така мисля, че ще е по-бързо. Sometimes near airstrips, but they're all the same. You could bring any vehicle to anywhere. You could bring a boat to an airstrip if you wanted. How would I get a boat to an airstrip? Айде бе, сега ли намерихте да говорите? I don't know, Rico. You're the one with the crazy grappling hook. You'll figure it out. True. My point is, you can bring any vehicle to any of my Не! garages. Праснах се жестоко. I assume I'll have to liberate the towns first. Мисля, че така ще стане най-бързо, ако се придвижвам. О, тая планина отгоре с... Той ще е брутално. Само да не остане като хората. Айде бе, откачи се. По-високо е и... Така, my friends. Уу! Гледайте колко бързо става. Чайте тук само да не се оплескам с приземяването, че не ще да оплесквам нещата. Нормално си приземяване. Така. Right. You want me to bring this scooter? Why? Don't worry about it, Rico. No one will miss it. Your map can help you find my garages. Go ahead. Добре. Сериозно. Така. До гаража. Така. Трябва да откарам този скутер до там. Why? Why am I doing this? Опа! Момент! I'm the... Това беше брутално! Без да иска го направих. Фелнах мисията, ама... Взривът просто бе брутален. По-готин взрив не бях виждал. Why am I doing this? Така, да видим сега пак. I'm the equipment guy for the rebellion, Rico. I bring weapons and vehicles to the rebels all over Medici. But
why do you need this scooter? You remember little Cecilia Crespo? The one with the bad breath, they called her Dracona? Dracona. This is her bike. Beauty, eh? She made fun of my hair. She said it was crispy, so we play a little prank on her, eh? And it benefits you and the revolution to boot. And how does stealing Cecilia's stupid scooter benefit me? Опа. Oh, Дали. please, no. Rico, I take the bike, I break it apart, the guys use it to make more bikes, everyone gets bikes, everyone wins, except the Dracona. She won't Не! get the point. Стига бе! Тук е много гадно той. Само се докозваш и айде, риб си почти вече. Сериозно. It occurs to me that a tank or an RPG might be more useful than this scooter. Yes, точно така. Yes, and if you bring down the Ravelo's bases, my boys can learn about the vehicles kept there and bring them to you. But don't bring any of that stuff to my garages. Why not? It throws too much heat, Rico. I've got to keep a low profile to provide the services I provide. Добре. Мале, момент да не засилвам много, че все пак съм със скутер. Аз не мога да карам. Така че да внимавам. Защо толкова рязко това чудо смени своята посока? Нещо падна от него. Мале, дано става. Добре, става се още. Съжалявам. Защо е толкова далеч? Той е гараж, мале. Ох. Съжалявам, скутер, че ти го причинявам. И аз не ще, ама ето карат ме. Какво да направя? Марио. То няма разлика дали съм с 30 или 60. Добре, а сега как да го докарам до там? Тука. Добре. Оу. Welcome back, Rico. Just park the bike right on the blue painted area. Е, тука. Добре. Най-накрая. They work fast, Mario, but I'm still stuck with just this. Well, you get them? Got them. Not sure how these help me. Throw them to tell my delivery guys where to drop your equipment. Just pick what you want using my new Rebel Drop app. Go to the Rebel. Аха. Така. Какво искам те да ми дадат? Това. Значи това има. Така. Трябва да бъда сигурен какво искам. Ами... Ще избера това с най-много амуниции, дето е. Мисля, че е добро. Assault Rifle. Прекрасно. То всички са Assault Rifle. Добре, сета. Ще взема тебе. От пистолетите ще взема... Така. Ще взема тях. Ами... От тук от спешала не мога да взема абсолютно нищо. Чакайте, аз мога да взема и от тия тука. Охо! Ами, значи няма да вземам пистолетче, SMG ще взема. Ще взема ето това. Тука, охо, и тука сме имали друг избор. Така, момент да си избера някакво превозно средство. Ами, спортна кола ще взема и ще взема ето тази. Добре, благодаря. Спешъл мога да взема само някакъв снайпер, който е прекрасно. Тук, както казах, не искам да взема може би това, я да видиме. Или не, така ще си остана. Така, for now select... Това чудо, дето е трябвало да намеря е ето това, дето е хеликоптер, което нямаше да се сета никога просто, освен ако не бях правил абсолютно всичко. Та... така. Some demo work, designed from way back. She makes sure all my garages have them. And voila! Not bad, Mario. You bet your ass. Ама... I don't need anything. Just use the app. But we can only supply what you can find. So get cracking.
This'll do. Добре, минахме тази мисия, прекрасно. Тук имаме RPG, имаме някакви простотики. Аз си взех той голямото оръжие, ако обичаш. Rico, you need to leave. Go to Gears Mods. Така. Тук това. Добре, нитрото си сложихме. Прекрасно. Province of Bahia. А, Province. You need to liberate all of the towns, outposts and bases. тук няма да мога да излета посмъртно. Bahia is Vis Electra. Tear down that base. Момент. Rebel Drops. Искам си още един... Аааа! To go. Ти е баваш ли се? Сериозно. Ма, ядви ме. Къде? Тук ли трябва да дойда? Не. Ами, той какво каза, че аз не слушах от нерви. Така, качваме се в това чудо. Ама не мога да излетя, защото се прецаках и то много мазно. Аз отде да знам, че така ще го празнат. О, мага, благодаря ти. Ами... Моля за малко RPG-то. Съжалявам, че ти го причинявам. Не. Ама няма как. Това се разстреля само. Ти баваш ли се? Така, момент сега, кои оръжия в себе си? Добре. Ами, този багязъв хеликоптер едва ли ще да ми трябва, но... Не знам. Аз съм твоят герой. Сериозно. Добре. Да разбираме някои неща и няма друго да правя, понеже това беше бавната мисия, която трябваше аз да направя, пък в момента други мисии аз не виждам. Така, Rebel Drop. Хеликоптери, да, това не мога. До 37 минути. Прекрасно. Така, да видим да си вземе някоя кола, бе. Ами, някоя спортна кола да направим. Ето, само една имам. Все тая. You don't have a beacon. Аз нямам бикани! Той много тъпо, бе. Добре, хора, научавам неща, които са наистина тъпи, може би. В предната версия можеше да си иска, когато си поискаш, може би май беше, не знам. Просто трябваше да плащаш, мисля, че за тях, но в момента не мисля, че беше така. Добре, сега да разгледаме сега някои неща, като... Тук имаме ли нещо за вдигане? Аз тук... Каквото и. Момент, тия ще гледам следващия път. Искам да си харесам. Weapon Mod, така. Това е страхотно, ако мога... Не мога. Добре, явно нямам точки. Тук имаме за... Това не мога да го лърна. Ами... Добре, просто прекрасно. Прецаках си самолета. Хеликоптера. И сега не знам дали успях да мина мисията или не. Мале, това унищожава без проблеми, бе. Добре, защо сега ме връща там да хода? Фак. То ме иска тук. Хеликоптера го няма, което значи, че аз прецаках нещата по най-бруталния начин. И в момента съм... просто в безизходица. Няма какво да направя. Няма кой да чака толкова време. За жалост, хора, до тук ще трябва да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесал, оставете ми коментар. И ви обещавам, че следващия път ще направя клипа двойно по-дълъг, ако успея. Нали, няма да бъде толкова къс, за съжаление. Сега, откъде да знам, това ми беше за пръв път. Какво да направя? Това беше от мен. Чао, чао.